И здравейте хора, аз съм The Gamer Pro BG и тук снимам един видеоклип и тук ще ви покажа много бързо и много лесно как може да сложите скин на Майнкрафт. Но има някакви положителни страни, има отрицателни страни. Отрицателните страни са, че никой друг не може да вижда скина, само вие може да се увиждате. И ако някой е с скин на Стив или Алекс, ще го виждате с ваша скин и това е проблем, ама не е чак толкова голям, ама все пак се е проблем. Добре, значи отваряте някакъв браузър. Аз съм бил много разхвърлян, бе. Чакай се подредя поне. Нещо. Пишете. Чакай. Нова скин. Едитор. Там ще има линк в описанието. И тук цъкате търси някакъв това е моят скин. Всъщност аз може да го променям, но не се знае. Окей, значи тук търсите си някакъв скин, това е The Hacker. Скинът ви да речем, че е тос. Добре. Извинете, малко съм болена, макар е. Добре, изберете скина Save. И ще го кръстим. Не знам. Може би... да, тук гиф име. Кинг. Ние ще го кръстим този скин Кинг. И сега цъкате тук. Аз съм с Windows 7 и при мен трябва винаги да натиснем запази изображението. И така пишем първо Стив. Чакайте, скопсах. Пишем Стив. И ето го нашия скин. Добре. И сега тук процент. По средата пишете AP, дата. И ви излиза една папка. Цъкате върху нея Minecraft версии. Това е моят скин. Тук на коя версия и тъй. Значи аз, например, избирам 1.10. Копирам я. И я поставяме копия на 1.10. Изтривате и пишете King. После трябва да цъкнете, тук цъкате. Ако ви излезе така, просто натискам и избери програмите TTT. И аз съм избрал с тази програма да ми се отваря този файл. И тук тук го променяме. Пишем King. Чакайте, аз конча. И го записваме. Добре. Сега този файл не така бе. Сърже. Не е важно. Отвори. И избираме с така да го отворим. Разпавка лар или ТТТ. Изтрем и това. Къде беше? Ето и. Изтриваме го. Трябва да чакам мънчко. Добре. Кликвам тук. Minecraft. Textures. И ето и. Добре. Сега, значи, търсим. Ето и.
И в момента нищо не го барат и него изобщо. Само те правите и окей. Следващото понякога ви излиза с скина на Алекс. Чакайте. Пиша слово в тази папка, за да не се налага го изтрам после. Тук пишем Алекс. Чакай, Алекс. Да. Да, те са пише. И ей тук. Кликваме ОК. И ето тези сифите и тете вече са с този скин. Добре, то и не трябва повече. О, да, забрах най-важното нещо. Тя два файла. Пишете King и готово. Добре, сега аз тук се отварям. Малко цвет ми е препомнено, ама кажете. Така. И Майнкрафт. Така че не ми трябва. Ето я. Но тук задължително трябва да ви е на името на версията. И чакайте мъничко. И изберете тук, създам свят, ключа на творчески, да не ме убият още там. И ето вие сте с ваша скин. Сега така малко не се заредил напълно. И ето това ви ваша скин. За 100 скин може да играте много неща. Тей. Това не знам кой е Стив или Алекс, ама няма значение. Вълци. Вълците. Добре, и тук ще ви покажа какво става, когато играем в групова игра. Дали? О, не. Да, проблемът е, че този сървър не става да играе с Tui. А с Tui става ли? Не. Правим сървър, който е на... вие може да не е на 1.10, може вашата версия да е на друго, на... Може вашата версия да е на нещо друго, не е задължително да е на 1.10. Може да е на всичко, ама... Това е на едната версия и аз реших да въди с този скин, дето току-що те. И мисля, че това беше от мене, как да си направим скин. И ако искате да гледате още клипове, се абонирайте за мене, цъкнете 1-2 лайка на този видеоклип и довиждане!